Família na terena. Ama coia, ne znam, neko tu com o tif. Ne, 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 ne
Запад! Давай, бегу! Вот и здесь! Слезь! Сто казаков да не смеру, да. Я сам казаков. Ali? Se rozproznat! Se И да вика, и да зяе, не мога промени нищо така. По-високи на околните. Първо ще ги бият високите. Браво!
бързай! Не бързай! Томов! Давай!
Не бързай! Аз не гледай! Илия! Сам! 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 Опа! Другото! Стоян! Стоян! Айде, страни! Страни да превъртаме! Побърто! Опа! Назад! Още! Още! Субтитры сделал DimaTorzok.
Имаме хората! Имаме хората! Внимавай хората! Гледай топката! Така, така, браво! Не посягай! Добре! Добре! Айде, айде! Готови! Излез! Давай! Позиция, не бързай! Не бързай! Стой! Стой, Русков! Стой! Табак! Табак! Стой, още не е наша табак! Стой! Излезе! Оп, сега! Оп, сега! Стой! Томов! Томов! Добри върти! Борисов, тук хвани Пепи! Гледай, ставри! Илия! Готови, Илия! Върти! Опа! Назад! Назад! Така, дай, дай, дай! Дай. Йорги, Йорги! Вътре, вътре, вътре! Казак! Казаков! Излезе, браво, браво, браво! Давай, браво! Излезай! Излез! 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 Бигу на Йорги, бигу на Йорги! Казак! Втори път! На място на Елена Сприн! Не давай, не загрявай!
Go!
отварят угол. И се ова не бие! Браве, ради! А ви ловите, ви пет пъти сам там, бе! Не е не е сам! Хесо, не поселвай! Ударяй! Ударяй в него поне! Браво! Грей! Не бързай! Не бързай! Ради, путни, ай, бути, ни само там, дамо да влезе вътре, сега в тази средата. Саври, саври! Колко пъти поровете средата? Боже и пет, ясно, кази, да не викам. Естествено! Превърти, виждаш ли, не става? Сега, сега! Дай, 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 Позиции! Позиции! Сега не гледай топката, бе! Ей! Искай, Стояни! Айде, Стояни! Браво! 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 Излез! Излез! Стой! Стояни! Добре! Много докосване са това! Много докосване са! А, стига бе! Стига бе! Още! Още, Боби! Близвеш, кася бе! Браво! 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 Дай, дай, дай! Дай, дай, дай! Дай, дай, дай! Идаш едно! Едно! Дай! Дай, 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 дай! Дига, бе! Ай, бързо напред! Добри, добри, добри! Добри, добри, ате! Стой там! Стой там, Идарес! Пепи! Кто са правил с този? Може вече за него! Добри, назад! Дай, Георги! Подозни го, Георги! Не, Илия! Не, Илия! Само хафа, Илия! Стояне! Стояне! Да, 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 Биго! Казак! А, Казаков, много лесно, бе! Едно, две! На хората, Бепи! Един, има още един! Ища, идва още един! Не бързай! Колко още остава? Колко часа? Отвори пасо там! Така Марто в предата, Боби, хора пред!
Ajde, iskam i vanda fanataja! Čuteli, radi! Sevčo! Stijane! Stijane! Stijane, ti male! Ajde bliže. Dobri! Sek, iskam da je fan Ivan! Da vrzeli, da vrzeli ja! Ajde, ajde! Stijane, bjegaj napred! Stijane! Ja, dva mi si da, normalno. Ja, da sam nekako.
Стоянове си готов. Внимавай, казак. Внимавай там. Табак. Три пъти не мога да дадем, ние няма стане. Котът направи 50 такива спринта, да ни да тръгне се. Никой не ни преси, да ви паса 30 метра. Още, още. Опа. Всеки. Забери. Влиза. Стоянове, гледай. Влизай. Излез! Не ни е фърли! Внимавай дълга! Внимавай дълга! Внимавай дълга! Хайде, Жоро! Внимавай дълга! Браво! Тръгвай! Тръгвай! Сега! Сега! Стоп! Слънцето пречи. Имаш вреда, не бързи. Жоро, връщай се сега, Жоро! Ей! Ставри сам, ставри сам! Ставри, сам, сам горе! Това е, сега! Браво, тиши, оп, оп, отдай! Шест, шест, шест! Браво! Лече скъпата! Взимай, Жоро! Опа, опа, дърги, дърги, дърги! Не да ги върнем за! Оп, излез, излез! Излезай, не ставай! Браво, пас, едно! Илия, Илия, ляво! Илия, ляво! Слушай вече ли, 15. Йоро продължение дал. Так, Адри, браво казах, браво. Стояни веднага, стояни веднага, стояни веднага! Не бързай, не бързай! Сега! Там! Едно, две! Браво! Сега! Дай, яде! Е, бах, си окумията, сега това е гол. Опа. Браво, излез! Руско! Бързо! Викам като най-дивия селени. Пошел!
по-спокойно! Ма ние нямаме една атака по фланга, ако оттегаме! Жест! Ние настъпваме с едно, сме играли в футбол! Внимавай! Открита, открита, не! Открита, открита е! Открита, сега! Оп, дай ги тука! Дай, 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 бежал, бежал! Давайте дългото по... Браво, пас! Продължай. Дай, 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 оп! Добре! Я бъдам да я вземе тази добре. Някой да ходи да вземе, айде! Не бързе! Не бързе!